Уважаеми президенти елект на Ротари клубовете в България, както вече ви предизвиках в началото на днешния вебинар, нека да се постараем всички да направим необходимото, за да получат нашите клубове награда за отлични постижения. Как може да стане това и каква е тази награда? Наградата е признание за упоритата работа на клубовете през цялата ротарианска година. Разбира се, има няколко условия. На първо място клубът да е заплатил членския си внос към Rotary International и то в съответните срокове, а не с някакво голямо закъснение. Освен това, вие като президенти трябва да изберете, да подберете онези цели, които смятате, че са подходящи, постижими за вашия клуб в Rotary Club Централ. Много цели могат да бъдат самоотчитани чрез маркиране на постигнато в Rotary Club Централ. Какво означава това? Това означава, че някои от целите не са толкова трудни за постигане, особено тогава, когато вие маркирате сравнително скромни намерения за съответните цели. Ще коментираме малко по-долу по съответните цели, къде, как бихте могли да посочите това, което наистина е най-подходящо за вас. И разбира се, клубовете трябва да постигнат не само една или две цели, а поне половината от всички тези цели, които са в списъка с потенциални цели в Rotary Club Централ. И това трябва да се случи до 30 юни следващата година, за да се счита, че вие сте отговорили на изискванията. И така, по групи цели, първата група цели е свързана с повишаването на нашата ангажираност. Тук са включени службата в общността и по-конкретно трябва да отговорите на въпроса колко членове ще участват в дейностите по служба на клуба през ротарианската година. Може да са 10, 15, може 2 човека дори само да посочите, но просто вие трябва да маркирате някакво число, което отговаря на вашите намерения, на вашия потенциал, на вашия клуб. Участие в ротариански групи за действие. Това е една по-специфична категория групи, които са разпознати от Rotary International. Всъщност, ако влезете в сайта на Rotary International, ще намерите един сравнително дълъг списък с групи за действие. Тук разнообразието е много голямо. Може да намерите група на ротарианци, които се стараят да преодолеят определени заболявания или да бъдат в помощ на заинтересовани групи, които страдат от такива заболявания. Тук имаме за Алцхаймер, диабетно болни, могат да бъдат ротариански групи за действие за икономическо развитие, за базова грамотност и така нататък. Наистина списъкът е огромен и ако желаете, може да погледнете. Но в този случай ние говорим за това дали някой от член на вашия клуб вече е изявил такова намерение и всъщност вие точно трябва да посочите 1, 2 или колкото души участват в такива ротариански групи за действие. Просто трябва да ги маркирате. За Rotary International това е важно, тъй като това е една от активностите, която наистина допринася за повишаването на ангажираността на членовете, защото те участват в групи по интереси и просто им става по-интересен ротарианския живот. Участие в ротарианските стипендии, т.е. колко членове на клуба ще бъдат стипендианти през ротарианската година. Ние имаме дистриктен офицер към фондация Rotary, който отговаря точно за стипендиите в ротарианската година, така че може да се обръщате, ако имате такива въпроси, към фондация Rotary за допълнителна информация. Присъствие на областна на дистриктна конференция. В случая въпросът е колко членове ще присъстват на тази дистриктна конференция и това е също един от индикаторите, които той не е сложен за изпълнение. Когато посочите, че само един ще присъства, да кажем, това ще бъде президента, или че напротив ще отиде целият борд, това е информация, която съвсем спокойно може да планирате още от сега, дори и тя да не бъде съвсем изпълнена точно в същият размер на индикатора, в който вие сте посочили, това не е толкова фатално.
Участие в дистриктно обучение също така може да планирате, ако имате вече представа какво точно ще се случи, особено ако имате дистриктен офицер във вашия клуб. Участие в развитието на лидерството, става въпрос за програми за развитие на лидерските умения, каквито ще бъдат развивани през следващата ротарианска година, различни социални дейности, които ще проведе вашият клуб. Говорим за такива извънредовните срещи по време на годината, например някакъв социален проект, който ще осъществявате, може да е с възрастни хора, с млади хора и така нататък, в зависимост от нуждите на заинтересованите страни в вашата общност. И дали ще използвате официални рекламни материали на Rotary. Това е също едно от направленията, които Rotary International се опитва да провокира като активност в нашите клубове, за да може клубните офицери и въобще ротарианците да свикнат да използват онези коректно брандирани рекламни материали на Rotary International. Говорим както за печатни, така и за видео и други официални материали. Те са достъпни в бранд центъра. Съветвам ви да влезете и да погледнете за какво става въпрос, защото това е начин да се популяризира по коректен начин информацията за Rotary в нашата общност по време на ротарианската година. Следващата група индикатори, т.е. цели индикатори, които от които можете да изберем, когато маркираме целите за следващата година в Rotary Club Централ, е свързан с засилване на нашето въздействие. Тук ни питат колко проекта за служба ще изпълни клубът ни през следващата ротарианска година. Може да посочите някакво число, каквото може би вече сте решили в вашия клуб, че ще осъществите толкова 3-5 или не знам колко такива проекти за служба. Входящи студенти по младежки обмен, ако имате предварителна информация за това, че вие ще бъдете домакин на студенти за ротариански младежки обмен, можете да го маркирате. Подобен е въпросът за изходящите, т.е. ако вие ще изпращате млади хора, които са студенти и ще участват в такъв младежки обмен, вие може да го поставите това число, вероятно няма да са чак толкова много млади хора, но можете да го поставите в тази част на целите. Годишните вноски за фонда, много специално внимание обръщам на годишните вноски в фонда, тъй като това е едно от нещата, които ми се иска да пораздвижим през следващата ротарианска година. Като тук не говорим дори за най-много големи суми, а говорим по-скоро за това клубовете да възстановят даренията за фондация Rotary, тъй като имаме известно изоставане по този индикатор и смятам, че това е наистина важно за това да бъдем истински ротарианци. И още по тази група индикатори, вноските в фонд Полио Плюс, освен в годишния фонд, тук е добре да планирате дори не толкова големи вноски, но в фонда Полио Плюс, за да допринесе нашия дистрикт за набирането на необходимите средства за приключването на заболяванията, вакцинирането против полиомиелит, което наистина вече е такава в самия му край. Всички се надяваме да приключим скоро с този въпрос. Големите дарения е следващият въпрос. Ако имате ротарианец от вашият клуб или лица, които са свързани с вашият клуб, т.е. може и да не е ротарианец, но който разпознава фондация Rotary и е готов да направи дарения в размер на 10 или повече хиляди долара, това е мястото, където може да впишете съответният индикатор. Bequest Society Members, което малко трудно се превежда на български, но не общо казано, говорим за едно общество на дарители,
които възнамеряват да дарят на фондация Ротари стойността на 10 000 или повече долара, но под формата на наследство. Тоест, има такива семейни двойки, които предпочитат да направят дарение в полза на фондацията от наследството на семейството. Бенефакторс или може би на български дарители, дали има лица или семейства, които биха искали да направят дарение на имот на фондация Ротари или да направят директно дарение от 1000 и повече долара на дарителския фонд. Разширяване на нашия обхват е следващата група цели и индикатори. Първият, разбира се, е клубното членство, т.е. тук трябва да посочите какъв е броят на членовете на вашия клуб, които смятате, че с този брой ще приключи следващата ротарианска година. Да кажем, ако възнамерявате да приемете 3 нови ротарианци, просто трябва да добавите това число 3 към настоящия брой ротарианци, при условие, разбира се, че задържите останалите в клуба, което аз естествено ви пожелавам. Спонсорство за нови членове. Тук става въпрос за това колко ротарианци от вашия клуб възнамеряват да спонсорират, т.е. да доведат нов член на клуба през ротарианската година. Т.е. един, разбира се, ротарианец може да доведе други 3, т.е. тук ще сложите в този случай числото само 1, защото това ви питат. Ротаракт клубове, колко нови и съществуващи Ротаракт клубове ще спонсорира вашият клуб през ротарианската година? Посочете си броя на Ротаракт клубовете, ако имате такъв или такива към вашия клуб. Същият въпрос е и за Интеракт клубовете, които ще спонсорира вашия клуб през следващата ротарианска година. Участие в Райла, това е въпрос свързан с това колко лица ще спонсорира вашият клуб, т.е. ще съдейства да участват физически или виртуално в събитията на ротарианските младежки лидерски награди през следващата ротарианска година. Колко медийни публикации ще отразяват проектите на вашия клуб през ротарианската година? Това е сравнително лесен въпрос и то е от групата на тези, които вие сами ще отчитате. Т.е. това не е парична сума, която, да кажем, фондация Ротари ще следи, дали наистина толкова пари са внесени в определен фонд. Това е информация, която вие контролирате, вие планирате и вие контролирате нейното отчитане. Ако имате, да кажем, планирани 3, 4 или 5 проекта, може би е редно да имате поне по 2 публикации за всеки един от тези проекти и по този начин ще формирате едно прогноза. Разбира се, ще бъде на този етап число, което вие да поставите като цел в този раздел. И последната група цели в Ротари Клуб Централ е свързана с способността ни да се адаптираме. Тук мисля, че е сравнително по-лесно. Няколко потенциални цели можем да си отбележим. Първата е свързана с това дали имаме или нямаме стратегически план. Това е първият въпрос. Надявам се, че ще отговорите положително на този въпрос. Да прегледате правилника на клуба и да отговорите дали той отразява нуждите на членовете и на другите участници, заинтересовани страни във вашия клуб. Онлайн присъствие също така е една потенциална цел. Дали онлайн присъствието на клубът отразява точно текущите му дейности. Разбирате, че тук отговорът е изцяло под ваш контрол, затова защото само вие може да отговорите на това дали вие достатъчно добре популяризирате активностите на вашия клуб в публичното пространство. Добре е да го правите. И като последна цел, респективно последен индикатор, е свързан с това до каква степен през годината, по-точно колко пъти на месец, вие възнамерявате да актуализирате уебсайта на вашия клуб, респективно акаунтите, ако имате такъв уебсайт и такива акаунти в социалните медии. Така че да се стимулира тази активност в Ротари клубовете. Това са, скъпи приятели, всички
цели, потенциални цели в Rotary Club Централ и съответните им индикатори. Смятам, че те не са толкова сложни за изпълнение, нито за планиране, нито за изпълнение, така че аз пожелавам на всички да се справите много бързо и много успешно с планирането на тези цели и живот и здраве в края на следващата ротарианска година, някъде по това време, след една година, да се поздравим с много голям брой клубове, които са попълнили своите цели в Rotary Club Централ и вече отчитат успешното им изпълнение. Наистина ви желая успех!